Вече 30 години без черен петък в Ташев Outdoors. Защо? Имаме 3 силни причини за това. Първа причина. Вярваме в отговорното производство. Правим толкова, колкото е нужно, без свръхпроизводство, за да щадим планетата и да не ви подтикваме към излишно пазаруване. Втора причина. Уважаваме вашия избор. Искаме да купувате нашите раници, когато наистина ви трябват, а не защото са намалени. Трета причина. Цените ни са честни. Цената на всеки наш продукт носи реална стойност. Рядко ще получите толкова стойност за същата цена на комерциални марки. Без огромни надценки за големи намаления, без фалшиви отстъпки. Ние избираме друго. Честни цени пред цялата година, а не само на един черен петък или черна седмица. Това сме ние, това е Ташев. И за това не купувайте раница Ташев, ако не я желаете. Купете я, ако ви е наистина необходима. Следете нашите канали, защото скоро ще обявим специален жест за тези от вас, които вече носят раница Ташев. Tashev.bg